От май месец насам и вече след решенията, последните решения на ЕЦБ, доходностите на държавните дългове на държавите от периферията, и като говоря за периферия, нали, някъде странно говорим за Италия най-вече. Цените на държавните ценни книжа на Италия се сринаха драстично и се разтвори изключително много разликата или спреда между доходността на италианските държавни ценни книжа и съответния бенчмарк, който обикновено е немските държавни ценни книжа. Голям натиск върху бюджета на Италия през следващата година. Още повече в Италия се очаква дори следващата година Марио Драги, който всъщност е гаранта за стабилността на Италия в очите на всички големи инвеститори, да бъде сменен, което още повече оказва натиск върху италианската икономика, и в резултат на това доходността върху държавните ценни книжа на Италия, респективно цените, спаднаха толкова, доходността се повиши, че надмина 4%, при положение, че само до преди 3-4 месеца, 5 месеца бяха под 2%. Ръста от тази страна, от тази гледна точка, ръста е голям и ефекта върху други държави в Европа вероятно ще бъде също. България не е подмината. Доходностите в българския държавен дълг също се повишиха. Това стартира още и февруари месец по край войната с Русия, като към България се смята и също смята, че има геополитически риск. И в резултат на това, и за да ограничи бъдещето още повече нарастване на доходности, до някъде да се опита по-скоро да успокои пазарите, се очаква ЕЦБ да вземе някакво извънредно решение. Европейската централна банка с парични стимули ще се опита да се бори с дефекти, създадени от войната и от нарушените доставки на храни, свързани на храни, идващи от Украина, от Русия, които също допринасят за повишаването на инфлацията в Европа. Т.е. задачата хич не е лека. Именно поради всички тези причини капиталовите пазари се намират на в меча територия или в положение на силен спад, от който се засили от май месец насам. Старата поговорка на Wall Street, че първо стреля и после задава въпросите, продължава да е валидна. Така че със сигурност смятаме, че има овер-реакция. Прекалено голяма реакция има. Разбира се, това няма как да не се отрази факта, че Италия все още е доста зависима енергийно от доставки от Русия на природна газ и няма как да бъде игнорирана. Разбира се, Европа има своите сериозни проблеми, бивайки толкова близо до войната и бивайки толкова свързана с Русия. Неизбежно това прави ефекта върху държави, дори като книжата на Румъния. Нали, ние говорим за Италия, ама книжата на Румъния, книжата на България, книжата на Полша. Това са едни европейски периферни икономики, по-зависими от резултатите от войната, и неизбежно тежестта отива в обратната страна. Така че да, има място за, нали, съответно за притеснение, но отново, изключително много неща ще зависят от това кога най-накрая се надяваме тази война да приключи. Разбира се, както виждаме, днеска разбрахме и че Макрон, Драги, Шолц ще отидат отново в Киев. Разбира се, по телевизията се казва, че ще бъде за подкрепа, така е със сигурност, но твърде вероятно и в тези разговори да има едно желание за намиране на някакво мирно решение, което да предотврати продължителността в неясността за доставките на природен газ, което пък, разбира се, се отразява моментално на всичко останало в държави, които са периферни или които са доста зависими от енергийно зависими от взаимоотношенията с Русия. Европа е доказала в последните, може би, 15 години вече, че е способна да намира изключително добри решения. Самия аз съм бил в годините изненадан от някои подходи, които Европа е прилагала в решаване на своите кризи.